Здравейте и добре дошли в новия, чист новия канал на Цеко Мото. Цеко, това съм аз. А това е предката Honda CBR 6NR 2005 година. Малко история. Този мотор взех края на май месец тази година и цяло лято го карах, с изключение един месец, който загубях номера. Не знам как стана, загубях номера, както не. Карал го, малко-малко придобивах опит и естествено знания за мотора, състоянието му. И сега посред зимата ще го обслужваме. Взел съм нови гуми, верига, пиньони, свещи, въздушен филтър, накладките са добре, чита, уча се и действам. За момента мотора е в следно състояние. Гумите са, що горе износени, тук има болча в гумата. Веригата е разпъната. Пиньоница за смяна. Ето състоянието на веригата. Трябва да се смени. Тук, докато махах панелите, виждате колко много гняз има, колко мръсотия. Трябва да се изчисти. Капачето съм го изчистил. Беше много мръсно и то. Всички панели съм ги махнал, тая скоба ми я няма. Това установих за компютъра. Ако някой има налична, моля да ми пише. И следва сега да сменим свещите. В целта, виждате колко е тясно. Ще трябва да разкачим радиатора и да го пуснем малко по-надолу, за да може да се бръкне. Въздушният филтър е лесната работа. 10-12 болчета или колко са. Трябва да се развият. Това нещо, което дига нагоре, се сменя. Отдолу може да имам мръсотия по въздушният филтър. Ще трябва да я смучам с просмукачката. Панелите отстрани, спойлерите не се махат трудно, но работата е прецизна и трябва да се внимава да не се натрошат няколко пластмаси. Аз вече троших няколко. Тук има една щипка на тия страничните, които събрах да махна. И съответно щипките се начупиха. Ето тук в тия дупчици. Щипките се начупиха. Поражения по страничните панели няма и при резервоара. Отначало, първият път като го разглавях, спойлерите да сменя масото, почти всички съединения бяха с гайки. Когато отиде мотора при майстора, ето тук виждам, че ми липсва една гумичка. Може да е паднала някъде, не се знае, защото на другия панел я няма. Но тя всъщност е от... Да, от... А не, от тази страна е. А, гумичка липса. Кати мотора за първи път при майстора, защото там ми смеях антифриз. Да, тук няма гумичка. Не се вижда. Някъде ще е паднала. Всичко беше с гайки и той сложи тези гумички по панелите. Тук тая се взех нова гумичка, защото старата се скъса. Като сменях масото и масления филтър, се цепна гумичката и трябва да взема нова. И четири щипки, трите, двете тук отпред и една отзад, щупих. Ето тук даже виждам, че не е влязо хубаво, трябва да го оправя. Той панел пък го маха, защото сменях акумулатора и едната гайка падна под резервоара. Изкарах я с магнит, но докато се взема подходящия магнит с малка главичка, трябва да импровизирам да махам тук пластмаси, но не се получи. И така, свещите, въздушния филтър ще ги сменим. Гумите са ясно, ще ходим при гумаджията за тях. Веригата и пиньоните. Първо трябва да отхлабим тази запечатка предната, с като са на някой натиска задната спирачка, аз да я отхлаба тук отпред. Тук това съм го разкачу да мога да махна капака. После пак ще го разкача да му развия тая гайка. Ще търсим главното звено после на веригата.
ще го остържим така, че не може да го избим. Ето тия пинчета, например ето тук пинчето ще се изтържи и ще се изби. И ще можем да раздадим веригата. После задното колело, ето то се пише моделчето 525, ро 1, това може да е оригиналната верига, защото тия МЕЕГ пиньончетата са, мисля, че оригинални отдълго, отказват, не съм сигурен. После задното ще разкачим, ще махнем колелото, джантата, тия гайки ще трябва да ги развим, да може да сменим пиньона. И под този капак има и тампончета. Заради... Щото тия тампончета са омекнали се, поизносили с времето. Има луфт между пиньона и джантата. И тия тампончета никъде не ги намираме в интернет. Ще трябва да импровизираме, да поблагодарим малко нещата. И... да изрежем от вътрешна гума на колело, кола, малки парченца и да се подложат под тампоните, така че да могат да оплътнат. И така, общо взето, това е за моторчето. Тук има една тромбичка, подариха ни едни приятелчета. Това е за моторчето, ако искате да гледате как го разглобявам по-нататъка и как го сглавям естествено, пишете в коментарите. Може би ще направя така и ключата, защото ще бъде интересно. И така ще се виждам за напред. Такова ще вземам камера за каската, докато карам да снимам. И така, благодаря за гледането. Чао, до нови срещи!